Гурушеви от племенското село Бохот се оплакват от полицейски тормоз. На 12 април Аспарух Гурушев и синът му Шибил тръгват за дърва в местността Тръстара. Двамата са спрени за полицейска проверка, след което по техни думи са били ритани и налагани с палки. В сесия на побоя сърцето на Аспарух не издържа и той умира, а Шибил е с чупени ребра и ръка, твърдят те. Да включим сега репортера на новините Мартин Георгиев, който е заедно с тях в тях. Да, в тях са много хора от село Бохот, виждате ги, но веднага преминаваме, за да чуем разказа от първо лице на пострадалия, който е тук и се оказва единствен свидетел. Това е Шибил, а това е, ще видите след малко, и неговата майка и съпругата на Аспарух. Така, да започнем там, Шибил. Разбрахме, на 12 април излезе сте с баща си за дърва, така ли? Да. Откъде вземахте дърва, т.е. крадяхте ли? Не сме ги сякали. Не просто така за подпалка. За подпалка, добре. И спряха ви, така ли? Не. Значи слизаме от джипа близо до гората и изведнъж ни се нахвърлят полицаите. Къде бяха те? Заобградиха ли ви? Не знам от гората ли откъде излязоха. Така? И какво ви казаха? Гледай долу, ние легнахме долу и те започнаха да ни бият. Къде ви биха специално тебе? Какви са нараняванията? По главата, гърба, ръцете, навсякъде. Слагаха ми и ток на слабените. Ток? Да. Къде ви сложих ток? Ми такива с шокови палки. Не знам как им ви. И какво ти казаха? Защо те бият? Нищо не ми казаха. Просто ви биха. Шибил, чуваш ли ме? Къде си? Чува, Милене. Добре. Ами Шибил, от полицията твърдят, че сте били заловени с химикали за растителна защита и други неща, които вероятно сте откраднали от някъде. Не можа да разбера. Химикали с растителна защита. Това твърдят от полицията, че заловени сте с такива материали, не с дърва и сте ги откраднали от някъде. Изобщо не е имало така работа. Изобщо нищо нямаше в нашия джип. Добре, баща ви на място ли почина или по-късно в болница? На място го убиха. Аз им виках, не дайте да го видите, защото той е болен с 3 инфаркта. А те още повече го налагаха. Добре, ти някога задържан ли си бил преди? Задържам просто така за... За какво? За справка? Да. Нищо друго. Присъди? Не. Добре. Какво видяхте вие в болницата, Анелия, съпругата? Значи в болницата, като отидох, видях сина си целия пребит. Добре, полиция имаше ли? Полиция имаше 4 полицея. Какво ви казва? Нищо не ми казаха, не ми даваха никакви обяснения. Питах сина ми защо са го били толкова много. Те не ми отговарят нищо и казват, елате в РПУ-то, там ще ви обяснат. Оттам се вдигам и отивам в РПУ-то. Отивам в РПУ-то. Просто... Какво ви казва? Никакво обяснение. Попитах къде е Аспарух. Те ми казаха, че не знаят и не познават такъв Аспарух, въпреки че много добре го познават. Кога разбрахте, че е починал съпруг? Значи в полицията заявиха? Не, в полицията не ми заявиха нищо, че е починал. Не, на нас заявиха, че са заловени с кражба на растителна защита препарати и че той е получил инфаркт при претърсване. Няма такава работа. Нека да не лъжат такива неща, да не говорят. Съпруга ми не е престъпник. Те са престъпниците. Те са престъпниците и по този начин се оправдават с ромите. По този начин се оправдават Анелия, с ромите. не е важно в момента. Анелия, дайте да... Анелия, чувате ли ме? Чувам ви. Така, фактите са важни в момента. Вие, когато получихте тялото на съпруга си, на починалия си съпруг, когато получихте тялото, имаше ли рани по него? Целия беше в рани. Целия беше в рани. Даже имам и снимки. Снимки имам, които са снимани от хората, когато го докараха тук. Целият е обезобразен, нарязан по лицето от всякъде, по тялото. Просто ви казвам, такава жестока смърт
Такава жестока смърт никой да не преживява. Така жестоко са го прибили полицията на Плевен. Такава жестокост. Голяма жестокост, хора, разберете. Чуйте ме, хора. Плевенската полиция са ужасни, ужасни мафиоти. Вие подадохте ли жалба до прокуратура в полицията самата? Просто няма как да подадеш при тях жалба. Значи, закарваме тук сина ми с линейка. Закарваме го с линейка тук. Отиват в полицията. Линейката я посреща полицията в бърза помощ. Значи, това става на втория ден, когато вече баща... Видяхте ли там? Видяхте ли? Той го е видял. Той го е видял. Полицията ги посреща. Не даваха да му прегледат. Не даваха да те прегледат. Полицай. Нищо му нямало. Според вас нищо ли му нямало? Казаха, няма му нищо, ние сме го прегледали още от начало. И няма смисъл да го прегледаш. Ще подадете ли жалба до прокуратурата? Значи подала съм жалба в Хелзинския комитет. Ще подам, ако трябва, навсякъде жалби. И по целия свят, ако трябва, ще подам жалба. Анелия, чувате ли ме? Слушам, Милен. Ако те са мафиоти и престъпници, както ги обвинявате, за какво според вас са пребили или убили съпруга ви? Поради каква причина точно него? Ами за да прикрият техните си неща. Какво да прикрият? Сигурно те са направили нещо и за да прикрият техните си неща са... Добре, в гората хващат, спират, събарят, бият без нищо. Според вас това не е... Абсолютно нищо. Без абсолютно нищо. Какво да прикрият? Значи, според мен, както и ще да е, те имат ли право да пребиват и да убиват? Имат ли това право те? Както и ще да е. Имат ли право? Те създали ли са нещо за да Пише в медицинските. И извадихте ли си медицинско? Зашибил? Да, извадила съм си медицинско. Зашибил. Зашибил съм си извадила медицинско. Какво пише? В медицинското пише, че шибил е с щупени ребра, с множествено охлъзване по лицето, по гърба, с щупена ръка е. Според вас, как е това? Хубаво ли е? Погледнете ми детето, разсипаха ми семейството, почерниха ми живота, почерниха живота на децата ми. Това направи плевенската полиция. Добре, така е ситуацията, Милена, въпроси, ако имаш? Ами не, исках просто да питам дали тези неща, които Анелия твърди, че е установила по трупа на съпруга си, са били по някакъв начин документирани, защото тя после какво ще твърди? Ще казва, ето тези снимки показват, че той е бил пребит. Добре, медицинско свидетелство за шибил. Но за починалия има ли протокол от аутопсия? Значи има протокол, вие видяхте протокола, в протокола нищо не се... Ние видяхме за смъртния. Не са готови. Не са готови, така ви обясниха днес, че не са готови тия неща. Добре, очаквате резултатите от аутопсията, освен видимите белези, да видите какво ще констатира тя. Да, какво те ще констатират. И медицинското свидетелство казва за какви рани са нанесени. Погребан ли е вече? Погребени? Погребане, да. Добре, ако те в аутопсията напишат, че нищо не е имало по него, вие как ще го докажете? На 14-я погребан. Погребали сте го вече, не сте поискали поне задържане на трупа. Как ще докажете? Поискахме. Той така би. Ние не знаехме, че той така би. Те, когато ни го донесаха тук, ние виждаме в какво състояние баща ми. Те ни казваха до последно инфаркт. Как ви го донесоха? Смисъл... Значи наши роднини отидоха в моргата и го вземаха. И като видяха, че има такива следи, не поискаха ли задържане, повторни аутопсии? Значи... Той вече е погребан, ако аутопсията каже, че не е имало нищо. То си има снимки за това нещо. Ние сме го снимали. Ма кой ще ви ги признае тези снимки? Не са доказателства материал. Не са доказателства материал тези снимки. Така, хората в Бохот искат някакъв вид справедливост и настояват за прозрачност около този случай. Какво точно се е случило? Добре, благодарим ти много, Мартин, за това включване. Господин Сиранов. Разбирам за случая това, което виждам в момента. Да. Какво виждам? Двама души, които веднага се заканват с Българския Хелзински комитет. Там ще ги приемат, те са много радушни към престъпниците. Виждам обстановката, дървена ламперия от естествен материал, перлена стена, кожени дивани. Не, вижте,
Това не е върх на добрия вкус, но е скъпо, което означава, че крадците не са в положението на Жан Вължан за един хляб. Кой казва, че са крадци? Те неща, господин Сираков, вие сте юрист. Не. Чакайте малко. Защото са много добре знаете, че тези неща се доказват. Ами доказва. Не се извършва правосъдие в гората.